Слава Бога, брати и сестри! Много поздрави имате от братите и сестрите в Ловеч. В неделя бехме в Ловеч. И там е Божия църква. Разликата е, че те се молят всички. Молитвата, като започне първата молитва, всичко се моли. Кой как може? Тихичко, разбира се, не е да викат. И както всичко се моли, така нападна благодат върху. Тук имаме малко по друг ред, само един човек се моли, другите слушат. Много добре бехме посрещнати, с голяма любов, с големо доверие. Църквата беше препълнена от народ, молихме се за всеки по-отделно. Но Господ дава сили. Боже, викам, 70-80 души, ако беха, един по един се молихме и един всички беха помазани. Но трябва да ви кажа и самата истина, че целият народ е болен. Много болен народ. Народът е болен. Най-различни болести, страдания. Деца, млади, маленьки. Какво значи това? Значи, че сме се отдалечили от Бога. Ще прочита последната, 16 глава от първото послание на апостол Павел до Коринтяните и ще се молим. А колкото до събиране милостиня за светиите, правете и ви и так, тъй, както съм наредил по галатийските църкви. Във всеки първи ден на седмицата, всеки един от вас да отделя изкътва в себе си каквото може. Та не кога дойда, тогава да се събира милостиня. А кога дойда, които изберете вие тях, те пратя с писма, за да не съд вашата милостиня вярусен. Ако пък се намери за добре да отида и аз, тогава ще дойда с мене. Ще дойда при вас след като пропътувам Македония, защото ще мина през Македония. А може би да поостана при вас дори и да презимувам. Та вие да ме придружите на където навсякъде, където отида. Защото не искам сега да ви видя само пътем, а се надявам, ако позволи Господ, да прекарам помежду ви няколко време. А в Ефес ще остана до Петдесетница, защото за мен се отвориха големи врати за много работа. И противниците са много. Ако пак дойде Тимотей, гледайте да бъде безопасност между ви, помежду ви, защото той върши делото Господне, както и аз. Проче никой да го не унизи, а го изпратете с миром, та да дойде при мене, защото го очаквам с братята. А колкото до брата Полоса, аз го молих много да дойде с братята при вас, но навярно не е било Божията воля да дойде сега, а ще дойде, когато му бъде удобно. Бъдете бодри, стойте във вярата, бъдете мъжествени, бъдете крепки. Всичко у вас да става с любов. Моля ви още, братя, вие знаете Стефаниновия дом, че той е начатък в Ахая, и че се посветиха да служат на светиите. Покорявайте се вие на такива и на всеки, който помага и се труди. Радвам се, че дойдоха Стефанин, Фортунат и Ахай. Те запълниха вашето отсъствие, защото успокоиха моя дух и вашия проче, почитайте такива. Поздравяват ви асийските църкви, много ви поздравяват Господа Акила и Прискила с домашната си църква.
Поздравяват ви всички братя. Поздравете се един други със свето целуване. Поздравявам ви аз, Павел, собственоръчно. Който не обича Господа Исуса Христа, да бъде анатема. Маран Ата. Благодаря на Господа Исуса Христа. Благодата на Господа Исуса Христа да бъде с вас. И любовта ми с Синца ви в Христа Исуса. Амин. Господи, събрали сме в Твоето име, всяко слово, всичкото слово е Богу вдъхновено. И за това писмо на светия апостол Павел ние също ще поговорим, ще се насърчаваме, ще следваме съветите му, да постъпваме и ние така, както са постъпали и първите християни. Затова те молиме, помогни ни в това наше желание да постъпваме така, както първите християни са следвали теб и са се старали да изпълняват на дело Словото Божие. Моля те, всеки един от нас го докосни с Твоята благодат и Твоя мир да царува в сърцата ни. Дай ни също така разбиране, отвори ума ни да разбираме писанията и да се храниме за това слово, за да израстваме духовно, защото явно идват тежки времена и ние трябва да бъдем обучени, готови, добре въоръжени, за да устоим на всички изпитания. Помилвай ни, благослови ни с нас и в нас. Остани, Душе Святи, и ръководи, молиме те, в името на Господ Исус Христос, това събрание. Амин. А може да седнете. Най-напред апостол Павел говори за даренията, които трябва да се съберат за вярващите в Йерусалим. По това време първата църква, ако някой наклевети в Йерусалим някой човек, че е християнин, властите го изпъждат от Йерусалим, взимат му къщата и я дават на клеветник. Такива закони има. И явно християните са били в утеснение, гонени, притеснявани. Ние знаеме, че беха предупредени от Господ Исус Христос и апостолите, че ще настане гонение против църквата, но след това всичко това ще се струпа на жителите на Йерусалим. Тия гонения ще се върнат на главите, защото много хора са били ограбени, измъчени. И затова апостол Павел по всяка вероятност подканя другите църкви в Ахая и в Корин да събират помощи в първия ден на седмицата. Ето тук има отговор за спора около първия и седмия ден. В първия ден на седмицата възкръсна Исус, в първия ден на седмицата е Педесятница, в първия ден преломяваха хляба, събираха се по къщи, в първия ден нарежда да събират помощите. Всеки да скътва или да скатава, тая дума употребявана, малко стара дума, каквото може в първия ден и да отделят, а когато минат или тръгнат тия одобрени от самата църква, не от него, а от църквата одобрени мъже да заминат за Йерусалим, да занесат помощите и храните. Сега по целия свят има проблеми, знаем, в Сирия, в Африка. Ние изпратихме, тук събрахме, не помня колко пари беха, ако не се лъжа, около 500 долара, не долара ли евро беше, изпратихме на гладуващите деца в Африка, където тия деца умираха от глад. И там един мъж от Кипър ходеше от време на време при тях, занасяше каквото може, имаше дори един филм, американски филм, мисионер с картечница, или пастир с картечница,
когато от Европа изпращат помощи, там разни банди избиват мисионерите, ограбват всичко и после го продават на бездословни цени. Този брат ходеше, отиваше, носеше храна на тия дечица, но ние не знаехме за тия неща. Но ето сега има случай, когато виждаме, че християните са подгонени от Египет, подгонени са от Сирия. Разбира се, използва се и това гонение, за да се промъкват терористи и да създават бъркоти и цяла Европа. Но за самите ние трябва да сме готови да помагаме едни на други, защото тия неща се помнят. Нали, аз бех без работа 7 години и помна хората, които са ми помагали. И естествено, че тия хора в съдния ден Господ ще им каже: ето, моя раб беше гладен, гол бос, вие го облекохте, вие му помогнахте, вие го нахранихте, влезте в радостта на господарят. Ама когато видяхме гол бос и така нататък, доколкото сте сторили на тия моите най-малките, на мене сте го сторили. За съжаление, помогнаха ми хора, които, както казва Господ и пророка, намерен бех от тия, които не ме търсиха и от тия, които не ги търсих. Те ме намериха. Съвсем непознати хора, Бог прати да ми помагат. Е, и роднини имаше и близки, но антихристите са много хитри. По това време те пуснаха по църквите, че аз съм станал предател и затова съм уволен от работа и затова Бог ме е поразил и ме е подгонил, че не те, а Господ ме гони. И аз помня тия неща, също така помня ония хора, които са рискували нещо от себе си. Аз съм го повтарал, пак го повтарам. Една сестра, жена на пастир, дойде и ме предупреди. Каза: брат Петре, пази се от мъжа ми. Вечерно време идват от Държавна сигурност, разпитват за всеки човек, питат за тебе. Пази се от него, не му се доверяй, за да не може нищо да каже. Естествено, в съдния ден Господ ще я възнагради за този риск да ме предупреди. Същото направи един брат, проповедник, чиято жена беше много активна в църквите. Пази се от жена ми, тя е служителка на Държавна сигурност. Дойде един брат една вечер по звена, не го познавам, и казва: майка ми е информаторка, тя идва на вашите събрания, ние се доверяваме. Когато бех в Русия, командировка, дойде при мене един руснак, руски гражданин и съветски гражданин, и казва: аз съм твоята сянка. От границата, винаги където си бил и Съветския съюз, аз съм след теб и те следа. Не бой се, нищо лошо няма да кажа за теб. Но ако ме предадеш, те ме разстрелят. Ако ме предадеш, той човек рискува живота си, нито го знам, нито го познавам, и ме предупреждава, нали? Защо го е направил, не знам. Обаче съм сигурен, че в съдния ден Господ ще ги покаже тези хора. Ще каже: ето го, той, те предпазиха, те ти помогнаха. Когато бех останал с един лев, и аз го оставих на масата и казах: Господи, утре ми трябва 5 лева за ядене. Сутринта намерих едно писмо в пощенската кутия. Един православен свещеник, а евангелските братя ги хулят, говорят против тях. Казва: аз си отделям всеки месец, ето както тук апостол Павел казва, всеки месец от заплатата и се моля: Господи, къде да изпратя тия пари на някой, който гладува. И Господ ми говори и казва: Младост едно, блок 78, ходба, Петър Велев. Отворих писмото, 40 лева. Значи 40 лева са 8
Една седмица има какво да преживее. Ето тия хора, които Господ ги употребил, един брат, с който постоянно се карахме, се разправяхме заради вярата. Не сме се били, но нали, той така беше настроен против кръщението Святия Дух, ходеше на Баптистката църква, карахме се, с него се препирахме, той ми донесе назаем 400 лева. Ето от такива хора, които не съм очаквал, нали? Но имайте предвид, че това, ако отделиме нещо за такива хора, които гладуват, които са некъде в Африка или Америка, или къде ще да са? Това, което е отделено, то е горе на небето. Затова има такава, нали, пословица, приказка. Това, което си раздал, ще го намериш. Това, което си го спестил за себе си, ще го изгубиш. Това, което го спестява за себе си, ще го изгубиш. И така апостол Павел призовава коринтяните да събират помощи, да когато дойде време да бъдат изпратени хора там да занесат на ония, които гладуват. Защото знаем, че един пророк, когато той пътуваше за Йерусалим, стана, уви ръцете си и краката си с един пояс и каза на който е този пояс, така ще бъде вързан в Йерусалим. И той, именно чрез него, Святия Дух предупреди, че ще настане голям глад. Какъвто глад е било и при император Клавдий, и явно тогава са имали, йерусалимските жители са имали големи нужди от храна и от други средства. По-натам апостола съобщава, че няма да може да дойде сега, защото Бог беше му открил, че трябва да мине през Македония. Вие знаете, че той имаше едно видение, един македонец, ела да ни помогнеш, и той им съобщава в това писмо, че трябва да мине през Македония, през Ахай и да слезе долу в Коринт. Но се радва за тия, които са дошли от Коринт, за да го насърчат, и им обяснява, че до Петдесетница ще остане в Ефес, защото се е отворила голяма врата за много работа за Господа. Но допълва, но и противниците са много. Ние знаем от Деяния на апостолите, там го биха. И в Кипър го биха, но въпреки това той продължаваше в Ефес. Имаше магиосници, които се покаяха после, и това е голяма победа. Изгориха магиосническите книги. След това им съобщава, че брат Тимотей, той все още е млад, да го посрещнат и да се погрижат той да бъде в безопасност, защото той върши делото Господне и каквото могат да му помогнат. И никой да не го унизява, да не го оскърбява. А го изпратете с миром, за да дойде при мене, защото го очаквам. Колкото за брата Аполос, той няма да дойде. Предполага се, че Аполос е имал, той си имал собствено водене и собствено ръководство, че ще дойде, когато намери време, защото сега има друга работа. Виждате тук, че няма контрол. Тимотей отива, работи, да го посрещнат, да му помагат. Не казва, аз апостол Павел му нареждам на Тимотей това. Ако смения, ще има писмо, той така го премет, иначе Аполос има свобода да проповядва. Ние знаеме, че още в първите глави се беха разделени коринтяните на Павлови и Аполосови, защото Аполос е бил много добре познавал и той писанията, е бил много добър оратор, но не
познавал добре Новия Завет и се е наложило Прискила и Акила да могат да го наставят в по-верния път. И Аполос има право да проповядва, има свобода да проповядва и няма никакъв контрол нито от Аполос към Тимотей, нито от Тимотей към Аполос, но им дава тая възможност всеки свободно да проповядва Божието Слово, като им има и пълно доверие, че те проповядват истинското Слово Божие. И сега предупреждава вярващите в коринтяните да бъдат бодри, да стоят верни във вярата, да бъдат мъжествени, да бъдат силни, защото идват изпитания и за да устоят всичко от тях трябва да става с любов. За съжаление, вчера ми се обадиха от Далас. Един брат ти казва, имаш тук един брат възрастен, той си замина, дойде един младеж. Едни искат едно, други се изпоразделихме. Тук се караме българите. Това е срамота. Нали, аз съм бил по много страни. Навсякъде има руски клуб, полски клуб, чешки клуб, гръцки клуб, български клуб няма. Българите не могат да се съберат на едно место. Не могат да се... Ако се съберат двама, три, почва се карат. За съжаление, така е и по църквите, така се обаждат там и някои свещеници. Абе, вика, тук само се караме всички, иска да командват, един иска едно, друг иска друго. Разделение. И така тия хора казват, ние ви слушаме, благодарим на Бога, че е чак тук в Америка. Молиме се за вас, Господ да ви пази, да ви помага. Не знам какво харесват в нас, но нещо им харесва. И така, ако всичко вършиме с любов, ще устоим при изпитанието. Ако се хапеме едни и други, предупредени сме от апостол Павел, че се изповедем. И по-надолу продължава за Стефаниновия дом, за който той говори още в първата глава, че той е кръстил Стефаниновия дом. И тук се карат, ето, има разправи и днеска, че апостол Павел е кръстил целия Стефанинов дом. Какво значи целия? Баби, старци, мъже, жени, деца и внуци. Всичко е било кръстено. Другата партия казва, не, Стефанин не е имал деца. Откъде пише, че не е имал деца? Щом казва, че ги е кръстил всичките, значи целият дом, значи там не е имало деца. Тие, които държат това да не се кръстава децата, вика, нема деца. Ама това може да е лъжа, ами ако имат деца. И спорове за такива неща. Това сме българи. Пише, кръстих Стефаниновия дом, целият дом, какво има да се мъдрува повече. Но, знаете, едните държат една страна, другите другите и така натак. А той се радва, че те са дошли от Коринт, заедно с Фортунат и Ахай, и са запълнили техното отсъствие, за да може той да се утеши и да научи какво става там в Коринт. И да се насърчи. И като е научил и се насърчил, успокоил се неговия дух, а и техния се успокоил и заповяда такива хора, които идват като представители от една друга църква да ги почитаме и да ги уважаваме. И накрая изпраща поздрави от всичките асийски църкви в протестантските Библия азийски, но то не е азийски, защото това е една област, която е днешна Турция, се е казвала Асия. Асия.
а не Азия. Азия, Китай, но в Библията е написано, и това е грешка протестантските преводи, от Азия, а от Асия, това е една област Асия, това са църквите в Мала Азия и днешна Турция. И от тия църкви той праща поздрави в Коринт, на Коринтската църква, а също изпраща поздрави от Акила и Прискила и техната домашна църква. Ние знаем от Деяния на апостолите, че апостол Павел заедно с Акила произвеждаха палатки и техният дом беше църква. Първите християни не се събирали в огромни катедрали, а се събирали по домовете, общували са, атмосферата е била по-задушевна, събирали се по домовете, молили са, преломявали се хляба и така Аскила и Прискила са имали такава домашна църква. Такива църкви има и сега, които ги наричаме домашна група, но на тия домашни групи обикновено се разглежда само писанието или нещо се чете, или има някакъв проблем и се молим. Поздравяват ви всички братя. Поздравете се с свята целуване. Това нещо е било прието на времето, първите християни са си целували и мъжете, но последствие това нещо отпаднало поради модата, светската мода, защото се е извратило това целуване. Но в някои църкви и между някои брата и сестри това свято целуване без никакъв намек или мисъл за някаква мърсотия или сек, все още е останало по някои църкви и хора, които са Божии служители. Заменено е с поздрав, ръкостискане или прегръдка, братска, с прославянето на Божието име. И по-надолу апостол Павел почти при всички послания взима сам с ръката си и пише собствено ръчно няколко думи. И тук също е постъпил по същия начин. Той собственоръчно пише тия поздравления. И е записал, нали, с неговата собствената му ръка, който не обича Господа Исуса Христа, да бъде анатема, мараната. Искам да ви кажа нещо, че има мараната е такава арамейска, той е израз, арамейски израз. И бия чухте миналия път, че брат Количев каза Господ иде. Но тук му казах, че има звездичка и казва до идването на Господа и зависи как е написана тая дума. Тя е на арамейски. Ако е написана Маран Ата, това означава нашият Господ е дошъл. Ако е написана цяла дума Мараната, Господ наш иде. Ако е написана Марана Та, отделно Господ наш, Господи наш ела. И така тук в тази Библия е написана Маран Ата, което значи нашият Господ е дошъл. Нашият Господ е дошъл. И въпросът е как е написано в гръцки език. Нали? Дали е така, дали е така и как я превеждат преводачите. Това е в
16 глава, което можем да споделиме. Ако искате, кажете вие нещо, някакво свидетелство или предложете да се молиме за някой, който има проблеми. Помолиха ни там в Ловеч да се молиме за църквата в Ловеч. Има много хора болни с бастуни, с патерици, но като поговорих с тех, оказа се, че един от тех каза, имам 43 години трудов стаж. И аз го питам, братко, почива ли в неделя? Не. 43 години денем и нощем, неделя, събота на работа. И сега? Сега Господ не е казал да се пази един ден да се почива в седмицата заради Него. Той е заради Него да го прославяме. Ма той е заради нас, за да си отдъхне организма, да отдъхне, нали, то пише там, да отдъхне и робът, да отдъхне и волът, и оцелът да си почине. Почивайте в събота. Но няма кой да слуша. Не е въпроса за съботата, ние тук разбрахме, че са се събирали в неделя. Събират помощи в неделя. Нали, и ние... Неделя е празника. Но пък за да няма спорове между дали е събота, дали е неделя, сега почти по целия свят се празнува и събота и неделя. Такой, когато иска да почива, но ние пак не почивам. В петък сме на работа и събота и неделя на вилата. Копат, зидат нашите мили братя, строят. Строят. И после, оле, какво стана с мене? Сърцето, еми сърцето, то има нужда от почивка и сърцето. И затова много хора са болни именно от преумор. Некои може да са болни от мързел, но преумората също Бог не е ни накарал сега. Денонощно ще работи, давай тук. Нали, да изпълните плана. И аз съм свидетел, когато работехме там и не събота неделя, събота неделя имаше там един Лазар, имаше както си работеше на конвейера. О, нещо ми стана топло на врата. И так и на место. И инсулт. И си замина. Както му стана нещо то. Айде, някой друг там казах. Айде, трети. И пак идват директорите. Събота е неделя на работа. Живота го налага. Живота го налага. И какво стана? Това е завод 6 септември. Работихме, няма го. Сринаха го и ограбиха го и се свърши работа. А по това време аз сънувах сън. Цялото поле тук около завода беше пълно с електрокари. И те беха изгнили, така се разкапали, нали, джанти, уредби, повдигачи, всичко се разкапало. И Господ ми говори, казва, е това ще остане, много се престараваш. И аз се престаравах, като трябва всичко да се направи точно. Труди се за това, което няма да изгни и няма да се разкапе. Електрокарите се разкапали. И така стана. Трудете се за храна, която не гние. Влезте през тесните врата, защото мнозина, казва Исус, ще искат да влезне и няма да могат. И няма да успеят да влезнат. Много хора, християни, ще искат да влезнат, но няма да успеят, защото не може да служи на двама господари. Ние ще се молим отново, този списък ще го повториме. Обаждат ни се от Америка, от Англия. Благодаря ви, че се молите за нас. Брати и сестри, намирам се под психическо малтретиране от детството си още. Помогнете ми с молитва да изляза от него, ваша сестра.
Милост, милост, милост за България, за децата и младежите, за студентите и управниците на България. Благодаря ти, Господи Исусе Христе, за вечната ти милост. Амин, алилуя, ваша сестра. Брате и сестри, помолете се за мен. Имам болки в бъбреците, страшно ме болят, ваша сестра. Това е сестра Мария, наистина много болят бъбреците. Мен са ме болели и знам. Този списък няма да го четем, ще се помолиме един по един с няколко думи. Също би умолявам да се помолиме за... Ние се молихме за детенцето на брат Антонио. Беше с 39 градуса температура, т.е. нощи каза, че температурата изведнъж е спаднала. Но пък майката се е разболяла, сега Елия има температура, ще се молим и за нея. Да се молим за сестра Цветелина, която е тръгнала там при някакви камъни, не знам как се казват, да се награват с някакви лъчи и заради болки в кръста, а сега не може да спи по цели нощи. Казва, спивам 7 часа сутринта. И ние с нощи разговаряхме по този въпрос с сестра Мара и тя е била 2-3 пъти, а това е един много хитър начин. Нали, те агитират хора да ходят там да спът на тия камъни и се оздравяват от всички болести. По един лев се плаща, но като отидат днеска 100 души по един лев, те се изкарат заплата. И за съжаление има християни, които ще дойдат да ви агитират. Няма проблеми, само един лев. Почва да ходи всеки ден един лев, но ние видяхме, че много от тези хора, които ходеха на тия камъни, пострадаха и се чудят сега как да се отърват, защото се оказва, че това е окултно. Много хитро. Много хитро действие. Затова внимавайте къде ходите. Внимавайте с тия големи намаления, защото и там хитруват, дигнат цените с 100% и после ги намалят с 50%. И народа юруш тича там. Добре, има ли някой да каже нещо, да прослави Бога, кажи пред памет? Да попитам за този ли, какво пише пророк Агав, че ще настъпи глад. Пророк Агав. Агав, да. За този глад. За този глад, той казва, да. То там пише май и други пророци слезнаха, заедно с него. Но и той каза, че настъпи глад. Кажи, Панчо. Искам да благодаря на Бога, защото руските войски се изтеглят от Сирия. И авиацията също спират бомбардировките. Казват, че са си свършили работата. Дали е така, Бог знае, но все пак е нещо. И да почват преговори за мир. Слава Богу! Нали се молиме за мир в Сирия? Ето започва. Дай Боже, Бог да употреби Путин, но той... Ще са загинали 4 милион души. 250 хиляди. Това е за 5 години. А може са много повече. И освен това предлагам една нужда. Има в Перник един олигарх, Ковачки се казва, който не плаща заплатите и хората се виждат в чудо. Нямат пари от януари месец, не са им плащани заплати. Да се помолим. Съобщиха го по телевизията, това са... Бог да го образуми, да даде парите на хората. Работат в мините. Ковачки, имаш един Ковачки в Козлодуй беше по едно време. Ами Господ да го вразуми, да им даде парите да му говори на сън, мощно видение. Добре, се молим. Друг, някой, има ли някаква нужда, сестра Мара, за имела? Аз имам един проблем, от който ми се съедини приятел. Моля Бога да даде разрешение и да
От какво да се освободиш, че аз поне дочувам малко? Излагаха. Моля Бога да даде разрешение и да ми изведе от това състояние. Ти си измъчвана, че си била излагана. Измъчвам се години, просто вече не мога да... Че те измамили. Еми, за съжаление... Мога да даде разрешение и да излезам от това състояние. Християните сме доверчиви и лесно ни лъжат, а тия, дето ни лъжат, после патат. Обаче те не го разбират. Словото казва, защо не останете от вас да мине? Защо не останете от вас да мине? Не си търси своето си. След това Бог ще ти благослови. Като Бог вижда, че ти страдаш, нали? Това, което я тормози, не е за материалното, че са излъгали, откраднали или нещо друго. А тя се мъчи, измъчва се, че е излъгана, измамена. Добре, ще вземе с Тарамар. И в Турция да се молим, защото имаше нов атентат, 37 души убити и не знам колко ранени. В Турция има... Атентатори са му убити. Ами, не знаем защо става така. Господ да покаже милост. Ние сме задължени да се молим за съседите, за Турция, за Гърция, за Албания, за Македония, за Сърбия, за Румъния, за Украина и така нататък. Господ да покаже милост към тия народи и да има мир. Ето, наистина, това съобщение, че изведнъж Путин е западал руските войски от едната база, доколкото знам да се изтеглят, но това не е малко. Тия бомбардировачи, които сипеха ужас и смърт там, прибират и си от тия от Русия. Добре, да се молим. Ще ви... Още нещо, ако е верно в интернет, в Италия започва чипиране масово. 2016 и 2017, и които откажат 3000 евро глоба и до 5 години затвор. Колко хиляди глоба? 3000 евро. А, 3000 евро. Преди аз не знам как ще, може би в Лебош. Нашето ще бъде 5000. Нашите са по-такива. Чипирането в Италия и го дават на сипи колко стварява. Как изглежда? Къде ги слага? Е, на челото или на дясната ръка. Те се пита, не вижте сега, дали е вярно жена ми, вика не бъде да казва, защото... Да, не се знае, може да не е вярно. Това малко се провокираш. Е, тук се говори, че... Че ще има. Добре, да се изправим и да се молим. Господи, слава да бъде на името ти, благодарим ти, че все пак ние имаме възможност за сега да се събираме в Твоето име, Амин. Да се молиме, да славиме името ти, да пееме, да принасяме благодарения, моления за нас, за нашите близки, за Твоите деца, за нашите брата и сестри. Ние те молим и за тези наши брата и сестри в Америка, в Далас. Господи, помогни им да се помират и да настане мир в църквата. Благослови брат Димитър, жена му Калинка, дъщеря му, зет му, внуците му, сина му. Помилвай ги, Господи, бъди с тях. Пази ги, помагай им и пази ги от всякакво зло. Молиме те също така и за брат Димитър в Чикаго и неговия дом. Пази го и помагай му, Господи, и молиме те за нашите сестри, които са Канада. Бъди с тях, промисли за тях, Господи. Молиме те за сестра Райна, е женена в Канада, но вече дълго време нямат деца. Ти, Господи, отваряш и ти затваряш. Отвори утробата й, да си имат детенце. Молиме те, Господи, за сестра Мара, освободи от това смущение, от
тоя тормоз, че е била излъгана и подведена, да настане мир в душата на Страмара. Молиме ти за брат Йордан. Чухме, че е малко по-добре. Помогни му на сестра Васка да се оправи, да стабилизира и сестра Васка да се оправи. Благослови имела, Господи, по-добре са ръцете, но дай пълна победа и церение, укрепи здравето и силите. Молиме те, Господи, да минеш сега между нас, да ни помилваш, да ни цериш, да ни укрепиш, да ни утвърдиш във вярата, да ни утвърдиш, Господи, да ни дадеш духовно и физическо здраве и целение. Сега те молим и за този списък, който е известен пред Тебе, за Даниел, Пламен и Виктория за работа, за Васка и цари от бойната Блохо Племония, за Цветелина освободи от безсънието, за Таня освободи от тази восъчна змия, която е в Швейцария, за Кристина, Господи, отново имат проблеми там, за сестра Розалия. Мир дай в този дом и спокойствие. Молиме те за Калинка в Балчик. Благодариме ти, болките са престанали, реката и се възстановява. Благослови дъщеря и сина и съпруга й. Молиме те за Петка от Ветрен дом, която е в Англия, и за нейния съпруг Алтани, който днес трябва да бъде оперирана ставата. Господи, на крака му, молиме те, ако тази нощ е операцията, ти придружавай тази операция, хвани ръцете на лекарите и извърши правилно операцията, за да може Алтани да ходи, да се движи след тази става, която ще му бъде присадена. Молиме те, бъди с него, той е очаквал, че ти ще го изцериш. Ябълката на тазобедрената става, но и самия той изповядва колебания във вярата. Но ние знаем, че и лекарите ти понякога ги употребяваш, защото и лекаря и ти си го сътворил. Молиме те за Филип с множествена склероза, молиме те за Петър с множествена склероза, помилвай ги, разреши проблемите им. Господи, смили се за Ричард, който има полип на гърлото, раково образование, върни го от смърт в живот. Смили се за съпругата му, която има рак на белия дроб, и цери и помилвай. Милост за Петя, Господи, за Теменушки, Георги, Павел и Ралица. Милост за Димчо, Гергана, Ваня, Димитър и Красимир. Милост за Хавина. И цари, премахни главоболието и благослови и премахни шума в ушите на майки. Смили се за баща и за баба и за дядо и да бъдат здрави. Молиме те за Елия, защитовидната жлеза и също така и цария от грипа и високата температура. Благослови и помилвай брат Антонио и извърши операция на окото му, душе святи. Благодари ми ти, че на Теодор температурата е спаднала. Милост за Слабка и цари черния дроб. Милост за Даниела, Господи, която трябваше да замине за Барселона, но тя отказала. Отказала е да бъде лекувана с лъчетерапия и химиотерапия и се оставила в твоите ръце и ние те молиме да я защитиш, защото се чувства изоставена, а нейните родини едва ли не считат, че е обречена. Но ние те молиме, Даниела, да я докоснеш с твоята мощна и целителна ръка, сила. Сила дай на Даниела, Господи, да бъде и церен черния дроб и да се възстанови. Господи, помилвай я. Молиме те за Ана, Румян, Михаил, Тодор и Кери. Молиме те за Методий и дъщерите му. Молиме те за Димитър, Станка и Кирчо. Молиме те за Здравка и децата и внуците и правнучето. Молиме те за Сандра, 11 годишна, която беше оперирана и беше на химиотерапия.
Помилвай и ценија Господи милост за Антоанета, подари спасително покаяние и освобождение. Молиме те за Мариана и Теодора, незращи за спасение и целение, и те имат нужда некои да ги посети и да поговори с тях. Молиме те за Йосиф, за Грета, Максим, Делма и Хилда в Израел. Молиме те за Елма, Александър, Димка, Авигел, Силав, Антония в Израел. Помилвай тех и родовете им и роднините им. Молиме те за Николай и Росица, за синовете, снахите, Никола и Росица, синовете, снахите и внуците им. Молиме те за Валерий, за синовете и домът му. Молиме те за Мариус и неговия дом. Милост за Николай, Диана, Йоника, Христо и Ирина. Милост за Ана, Захария и Стефана, и за дъщерите, и за внуците. Господи, помилвай ги. Молиме те за Ана, майката на Роберт, укрети здравето и силите й. Господи, успокои я и молиме те да докоснеш Роберт и да го промениш. Да докоснеш Роберт, да докоснеш сърцето ми и да го освободиш от всяка измама и заблуда. Милост за Мария, Надежда, Лиляна, Ивана от Пещера. Милост за град Пещера. Милост за Исус, за Пенчо, за Ирина, за Катерина и Магдалена в Русе. Милост за доктор Владимир Христов и Лидия. Милост за Зина, онкологично заболяване. Милост за Божидар. Искрено покаяние и Паркинсон. Молиме те за Стоил, болен от Паркинсон. Молиме те за Мартин, болен от множествена склероза. Той заявява, че има подобрение. Молиме те за Маргарита. Припадане крака и се е изметнал и няма пари. За операция лекарите искат много пари, а тя е самотна довица. Молиме те за Чочи, тумор в гърлото, влиза в болница. Молиме те за Божидар и цари раната на тази бедрената му става. Милост, Господи, за всички Твои люди по лицето на целия свят, които страдат, които боледуват, които са преследвани заради вярата. Помогни, Господи, каквото вършиме тук между нас всичко, както ни заповядва апостол Павел. То не апостол Павел, а Святия Дух чрез апостол Павел. Всичко у нас да става с любов, за да имаме добър успех, където и да отидеме, слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти, славиме Ти и Те величаваме, Господи, молиме Те за Васил и цари очите му. Молиме Те за Стайко, докосни се и цари простатата и цари, Господи, всички негови проблеми разреши и помилвай милост за Господи, за Йонка, за Ангелчо, за Русица, Господи, помилвай Тоя дом и смили се за тях, Господи, милост. Исусе, Сине Давидов, за Твоите люди, които пътуват, които са пръснати по целия свят, моля Те и за този проект за вероисповеданията, да не мине този атеистичен, безбожен проект, където се засилват да глобяват християните под 20-30 хиляди лева. Ние Те молиме, Господи, за свобода на вероисповеданията, да можем да изповядаме и да проповядваме спокойно Твоето Евангелие и Христовото учение. Милост за децата на България, студентите, учениците. Ето правят планове да ги накарат да учат чужди религии, да учат ислям, будизъм и други религии. Господи, тия вероотстъпници, молиме Те да ги смъмреш и да се засрамят, защото детите им сигурно са умирали за тая вяра, а те са вероотстъпници и бързат да предадат
вярата си заради слава, репутация, пари на тия нечестивци от New Age. Господи, молиме ти за сестра Нора, за съвършено изцеление. Ето тя изповяда, че болките са изчезнали, се чувства много добре, но те молиме сега за защита. Повече тия болки да не се появат. Милост за сестра Ваня, за дъщерите, милост за сестра Таня, за синовете, пази ни, молете за Боримира, за синовете, молиме те и изцерия, Господи, опазия. Опазия, Господи, от тия този контрол, който от детски години са я притеснявали. Милост за брат Виктор, милост за брат Ясен и неговия дом и целия му род. Милост за брат Пламен, за неговия дом, за зечовете му, за дъщерите му, за внуците му, пази ги от всяко зло. Молиме те за всеки един от нас, за брат Иван, за другите, за сестра Станка, за всички нас, за сестра Цецка, за Васил. Господи, молиме те за Иво, освободи го от пороците, освободи го от алкохоли и цигари. Ти променяш сърца и вътрешности, промени го, Господи, да чуем добри вести. Господи, промени го. Мир да настане в техния дом. Молиме те за Антуанет в Германия. Бъди с него и пази го да не се подхлъзне. Господи, пази го от всякакво зло. Слава Тебе. Молиме те и за Дани. Укрепи здравето, силите му. Мир дай в душата му и здраве на костите му. Господи, помилвай всеки от нас, който присъства тук. За брат Панчо, за брат Христо, който не присъства. За всички останали, които не присъстват сега на това събрание. Там, където се посети ги, благослови ги, помилвай. Алилуя, слава Тебе! Благодариме Ти, Господи! Алилуя, слава Тебе, Господи! Бъди с нас и домовете ни! Молиме Те за нашите роднини по плът. Прибавяй ги и спасявай ги. Прибавяй ги към спасяващите. И сега Те молиме, Господи, за сила отгоре. Сила дай на Твоя народ, обличени в сила отгоре. Господи, обличени в сила отгоре, да бъдеме твърди и мъжествени и да не се колебаеме, когато трябва да изповядаме името Ти. Да отсичаме всяка съблазън и всяко изкушение. Господи, благослови ония, които се смиряват и постят, които нощно време се молят и прекарват в нощни бдения. Бъди с тях, укрепявай ги, пази ги от да могат да устоят на изпитанието. Милост, Господи, смили се за целия наш народ. Благодариме Ти, че руснаците изтеглят въоръжението от едната база, вразуми ги да изтеглят и от другата база, а и всички други да престанат да съсипат тая държава, която е била християнска държава и там са избити, както Панчо каза, 250 000 души. Милост, милост, Господи, за тая страна. Милост, Господи, дай мир в Сирия, мир в Ирак, мир в Египет, мир в Сомалия, мир в Нигерия, мир в Израел, мир в България, мир в Украина и мир в Русия. Мир по целия свят. Слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти, славиме Ти и Те величаваме, Свята Троица, един Бог в три лица и сега всички заедно искаме да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил. И като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да си святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници.
и не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божия, Единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго, Дева Мария, и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писание и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството ще има край. И в Духа Святаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророци, пред нас свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Така може да седнете, ако има видения, да бъдат изповядани. За Димитър, този, който е в Чикаго. Значи да. Виждам една улица, по която има огромно множество. Просто и глада хвърли, човек ще се забие. Там има много работа. За жената, която е отказала химио и лъчетерапия, се вижда един метален, средно голям жълт кръст. Ох, мило. Страдания. Да. За болен от множествената склероза виждаме едно жигули, обаче то е някак си е наклонено напред, качели е ударено и цялото купе е изкривено напред. Ами жигули, руска кола. Дали не е претърпял някаква катастрофа? За Васил, за изцерение на очите. Значи един мъж гледа през малък, средно голям черен бинокъл. Ами трябва да отиде на лекар. Сигурно там така ще го гледат на такъв уред. За нечестивите закони. Парламента гори. Така от покрива се виждат огромни пламъци. Има сигурно войната на тези закони. Еми, вече има осъдени депутати, които си ходят на работа. Макар и на пробация, да имат им част от заплатите, но си ходят на работа. Поетва. Демокрация. От вчера двама депутати са осъдени. Вероотстъпничество. Значи виждам една бесилка и на нея няколко души обесени. Ами, които отстъпват от вярата, това ги чака. За нора.
Виждам я в синьо-бяло облекло с такава рирана фанелка като моряшка и с бяла шапка върху главата. Синият цвят е тук, на вярно, да бъде вярна на Бога във всичко. Каза, брат Христо го виждам да цепи дърва. Цепи дърва, значи нещо. Да се обличаме със сила отгоре. Виждам стройни колони, войници маршируват. Това иска Господ да бъде стегнати. Както е на парад, на военен парад. И за Отче наш виждам един странен предмет, като златен, значи две оси нагоре и настрани, и в средата е топка. Осите пресичат топката, но топката е с множество стени. Многостенна и от някъде силна светлина, топката се върти и се отразява светлините. Така, като малки звездички. Това е символ на Вселената, за която Господ е Господар, нали ние се молим на Господар. Като не изглежда като звездата, като Витлемската звезда, може би нещо стилизирано такова. Това е. Ясно ли? Ами не бяха много ясни, но ще ги кажа какво виждам. Значи Райна, нали имаше такова? Да. Райна. Ами за един миг нещо като мартеничка ли се появи, като гримничка на откова, но много набързо. Да, може да има нещо суеверие там. Той Иван се занимава, ходи по врачки. Така. Баща и се занимава, ходи по врачки да може да се ожени, сега нема деца, па да има деца и е страшно това, защото от опит знаем един такъв случай само. Добре, давай. Операция на кръка имаше някакво. Операция на кръка? Някой. Алта не има операция на кръка на ябълка. Ами, значи нещо като слаба, грозна, мършава ръка. Лява ръка и така се... Мъчи се да повреди на операция. А това е, защото той не вярва, че Бог е сътворен от пръст. Не го вярва. Другото вярва, Библията вярва, но не е от пръст. То не е от калме, не е от глина, но от елементите на пръста. Бог ни е сътворил всичко това, което го има от нас. Но Бог да го благослови и да му придаде вяра. За жената, която имаше рак на белия дроб, значи малко след нея някаква женска фигура на метал, като монахиня, но нещо такова, бледо беше, в смисъл не много ясно. Някаква такава фигура, с набелия друг, да тя е наричат жена. Добре, друго. Малко след не. Ами Даниела, значи в началото беше нещо като птица. Нали, не беше много ясен образ за нещо като птица, след това нещо като душ. Нали, тръбата на душа, който е, и под самия душ нещо разперено. Нещо разперено. Господ да я облее с благодатни сила. Моля ми се, молете се за тая жена. Даниела, която идва, тук идва няколко пъти, рак на черния дроб, вземали се и билет да отиде в Барселона да я лекува, но тя е казала, до тук съм, Господ да ме лекува, не ми трябва лоча терапия, и, нали, те са и правили тук химиотерапия, но Със всека химиотерапия тя повече и повече се срива. Повече се срива. Друго? Ами, ти спомена някаква самотна вдовица, но и забравих името. Да. Ами, за нея нещо като фруктиера. Фруктиера е покрита с капак. Фруктиера с капак. Има нещо покрит грях. Тя трябва да изповяда греховете си. За вероисповеданията това ми е много трудно да го прилича. Нещо като кабина на кран ли е, какво е, не знам. Не знам, някакво такова. Неясно беше. Кабина. Подобно на кабина. Не мога да ни кажа за вероисповеданията. Господ да се намеси в
Ами решават го в некав кабинет там, в некоя кабинет се забират и така. А тие в Народното събрание дигат ръце, което им кажат. А обаче това ще бъде отговорност на и твоя зет. Ако има и нов закон за вероучение, който не се е регистрирал и трите имена и ЕГН-то, глоба от 1000 до 20 000 лева. Всеки християнин трябва да се регистрира и там антихристите да не знаят кои сме. Какво е това? А те го използват сега заради тия ислямистите. Да не би да дойде некои ислямист тук и да ни накара да вървиме, да се биеме там за ислямската държава. Много добре знаят, че това няма да стане. Ама то си върви време, той ще идва в къде-къде, в Италия ли? Слагат чипове. Ще почне и тук да ги слага. Първата глоба е същото и с гласуването. Сега ако ни накарат, който не гласува, 50 лева глоба. Какво да ви кажа? Гласувате, като не искате да гласувате, пускаш празен плик и заминаваш. Защо да плащаш 50 лева? Представате ли си колко народ, колко пари ще оберат от това? 40% или 50% от българите не гласуват. Ако 4 милиона гласуват, 2 милиона по 50, какво става? 100 милиона лева от един удар. Абе търсят такива да измислят където да обират народа. Не си дават сметка, че ще се дава отговор. Ще се дава отговор. Да и който иска да гласува, който иска да не гласува, това е демокрация. Това е свободен, е на сила. Добре, друго има. Алилуя, като каза Алилуя, да. Слава Тебе Боже, имаше нещо като планета, обвита с пръстен, както е Сатурн. Сатурн. Нещо подобно. Еми, славата на Бога е това, ние славиме Бога. Като каза за мир по целия свят, значи някакъв странен предмет, нали, дръжка и две такива като куки все едно върху негове острията все едно. Не мога да го прилича на нищо. Ага, сещам се какво е. Разбирам го това. Мир ще има, ако човеците се обърнат нагоре и се хванат за Бога. Не се ли хванат за Бога, сами мир не мога да направя. От дявола мир не мога да имам. Ами да се изправим. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Алилуя. С децата ви. Амин. С народа ни. С родовете ни. Амин. С църквата на това място. За църквата на Господ в град София, в цяла България и в целия свят, от сега и до века. Амин.